То не е какво не се чува. То не е сада. Не? Мъчи друг с моята ръка. О! Какво правиш? Така. Не знаете ли хубаво? Защо не правите зомби? Елате да пасите краля. Трябва да помогна. Въздайте, господин дома. Ако нямате така, има един какъв от гроба да не стои след смъртта. Стане, зомби! Стане! Каме за коса. Господарю, това ли е архимагиотничката? Мъж съм. Убийте я! Аз съм черната длан! Аз убивам! Умри! Неподвластен съм на смъртта, бидейки владетели. Къде останете? Умри! Боже! Само този мъж! Мислих, че смъртта ще я убие. Този магиотник е силен, господарю. Довършете го! Не мога да бъда убит. Заспи! Оставете, господарю, ако искате я превърнете в статуя и нея. Тези, които не могат да умират, трябва да пребивават вечно на този свят в вид на камък. Много ще върши кожи и кръвните. Камнява ли е?